коремчето и отзад ще ги кръстосаме. Вие правите то, което след раждане, нали? Или за поддръжка на корем? Аз сега правя този за поддръжка на корем. Да. Слагаме ги през раменете и хубаво си обираме. Чакай само да видим. Така, да се вижда хубаво. И сега тези две, нали тук хубаво да е стегнато, тези две през рамки идват така отзад. Кръстосваме ги тук на кръста пак. Минаваме отдолу под корема, отиваме отзад и връзваме. И това е за, вместо да имаш колан за специален, ето така да придържа. Да, по принцип. Може още повече да се затегна, сега искам, то трябва човек сам да си усети колко. Ако имаш супер голям харем, като две деца там, тогава да. Аз не чувам като поддръжка, защото не искам, не усещам като трябва да има поддръжка.